Сега, що се отнася до билките? Знаеш, че съм голям фен на натуралните продукти, на билки, есенциални масла и неща, които идват от природата. Тук ще говорим за така наречените адаптогени, които са много надценени. Просто западната пропаганда и западния маркетинг е много по-силен от нашия. И затова ние си имаме много хубави наши продукти, които обаче не ги налагаме. Използваме продуктите, които ни налагат от Запад. Така наречената ашваганда, родиола, нали, тези така наречените адаптогени. Ашвагандата е нещо, което наистина работи. Това е страхотно растение. Обаче то работи малко, това се казва адаптогени, защото ти помага да се адаптираш към заобикалящата среда. Но там нещата са малко са проблемни. Защото тя дава много енергия. Тя помага. Ашвагандата я препоръчвам повече на спортисти. Аз съм личен нутриционист на доста спортисти, някои от тях световни шампиони. Така че ашвагандата я препоръчвам на хора за възстановяване при усилени тренировки. Но когато имаш проблем, когато си на една определена възраст и имаш проблем с стреса, тогава нещата, ашвагандата не е много подходяща. Тя дори може да превъзбуди тялото, може дори да задълбочи пристъпите на паниката, ако щеш. Така че за мен, може би най-подходящ за премахване на натрупания стрес, това е нашата маточина. Маточината е така, може би най-добрата билка, която помага за стреса, като тя сама по себе си тя е инхибитор на габа. Габа е един такъв трансмитър, който пречи на усвояването на кортизола, на охлаждането от стрес. Айде така да го кажа. Маточината, тя инхибира габа. С една дума потиска габа и по този начин тялото може да се справи с натрупания стрес. Маточината е страхотно средство. Чай от маточина, добавки с маточина, много добро нещо. Другото много нещо, което малко подценено, което за мен е може би на второ място, това е така наречения сладник. Сладник, женско биле, сладък корен, на английски ликорайс. Много, много подходяща билка за справяне с стрес. Освен всичките й свойства, тя успокоява много нервен стомах. Забелязал съм, че 90% от хората, които имат паник атаки, имат и храносмилателни и чернодробни проблеми. С това казвам, че много голям кос за справяне с стреса е да си оправи храносмилането. А за храносмилането имат добавки, които помагат, но те не могат да решат проблема. Храносмилане се оправя с правилна диета. Само единствено. Така че сладника, женско биле, сладник, сладък корен, страхотна билка. За нервен стомах отпуска, така наречения, овладява стомашния мозък, ако можем да го кажем. Друга хубава билка, която се сещаме, е байкалския шлемник. Байкалския шлемник, много добро нещо, което освен имунните му, той е имуномодулатор и подпомага имунната система, освен тия свойства, той отпуска мускули и сухожилия. Голяма част от стреса, ето пак се връщаме на инсулиновата резистентност, на дисбаланса на водата, на всички останали неща, защото като нямаш достатъчно магнезий в тялото, започва калция вазоконстриктор. Той свива кръвоносни съдове, свива сухожилия, свива мускули. Съкращава ги. Магнезий обратно, той ги отпуска. И затова, когато тази билка, байкалския шлемник, прави точно това, той отпуска, помага за отпускането на сухожилия, на мускули, всичко по опора на двигателната част. От гледна точка на аминокиселини, от гледна точка на пробиотици, тук е много важно, тези бактерии, които се справят с серотонина, нивата на серотонин. Но това е една друга тема. Доста е обширна темата за човешкото здраве. Може би стомашното здраве, микробиома, правилен микробиом, естествено огромна част. Огромна част за когато има проблем в микробиома, винаги има спусти на тревожности. Винаги. Защото нещо не е както трябва, нещо не работи както трябва. Затова трябва да се ядат изключително много пробиотични храни и пребиотични храни и симбиотични храни. Ще отворя много малко скола. Пробиотик означава самите бактерии. Пребиотик означава храната за тях. Симбиотик са двете заедно в едно. Най-добрият симбиотик се нарича кисело зеле. Кисело зеле в суров вид, яще го на воля. Троши в саламура. Наистина звучи смешно, но това е изключително здраве, защото това е храната за бактериите, вътре са самите бактерии. Винаги ги приемайте с зехтин, с хубава мазнина, защото чрез мазнината се усвояват повече от полезните неща.